Мисля, че София заслужава да бъде столица на европейската култура по няколко причини. Първо, защото аз почти вече 28 години съм в София и виждам, че от всеки ден София се подобрява, всеки ден София става нещо ново, София става все по-чиста. София вече има и една много добра комуникация, което е много важно за европейския и световния туризъм. Който да дойде в София, той ще намери най-доброто. Вече метрото започна да функционира. Ще намери една среда, която е зеленината, която много малко градове в света го има. Аз вярвам, че ние ще станем по-културни, по-възпитани, ще се отнасяме по-добре с хората, помежду се първо и след това да знаем да уважаваме чужденеца. Защото когато ние идеме на Запад, виждаме как те не уважават нас. И аз мисля, че ние имаме това право и имаме това задължение като граждани, да помогнем на всеки, който иска да се запознае с нашата столица и да се чувства комфортно. А когато един чужденец се чувства комфортно, той неминуемо ще дойде втори, трети, пети път. Това е... Когато аз съм бил в чужбина, съм видял в другите градове и в другите държави как е, аз пак се връщам там, защото ми е било интересно, защото ми е било уютно, защото ми е било красиво. Някоя нова забележителност мога да видя и аз мисля, че това, което ние може да направим и да помогнем нашата столица да бъде такъв център, аз мисля, че всеки софианец би помогнал с нещо, което да допринесе нашата столица да се чувства така уютно.